Здравейте всички, казвам се Веселин Ханджиев. Управител съм на Crytek Black Sea, преди известно като Black Sea Studios и така нататък. В индустрията в игровата индустрия работя от може би 96-та година, което до момента като се замисля прави едни 18 години. И да, в самото начало започнахме работа по една игра наречена Цар. Тя се получи доста окей. След това се образува Black Sea Studios, Knights of Honor, World Shift са някои от продуктите, по които сме работили. Total Annihilation 2, която така и не беше обявена никога. И в момента като част от Crytek работим по Arena of Fate. Това е, може би знаете, може би не, моба игра с много силно спортен характер. И така. Днес ще си говорим за реалността в правенето на игри. Така, реалността в нашата индустрия е малко по-различна, може би, от това, което повечето хора си представят, особено по-млади и по-начинаещи бъдещи колеги, които или пък хора, които току-що са влезли в цялото нещо, работят по първия си проект. Така че, може би, тази презентация ще бъде най-полезна за тях. За всички останали, защото тук виждам много колеги с много опит. Те вероятно знаят повечето от тия неща, но хубавото е, че може би ще открият, че хаоса и лудницата не е само при тях, е навсякъде. Как се правят игри? Не е никак сложно. Първо ви трябва една много добра идея. Измисляте уникална, оригинална идея, така че да промените света. След това написвате така наречения дизайн документ, много страници, изчерпателно, описвате абсолютно всяка една подробност в играта, всяко правило, всяка стойност, стотици страници, за да е ясно какво се прави по-нататък. След това сядате и смятате всяко нещо колко време ще ви отнеме, правите така наречения schedule, т.е. план. И фиксирате дати. Кога, кое ще бъде готово и кога най-накрая цялата игра ще бъде готова. След това правите концепт арт с помощта на вашите художници. Всяко нещо трябва да бъде нарисувано, за да е ясно предварително как ще изглежда и така нататък и така нататък. Това улеснява много нещата. След това остава само да направите арта, да напишете кода и да тествате играта, просто за всеки случай, ако нещо междувременно не е наред. След това публикувате на колкото можете повече платформи, задължително в целия свят. След това играете за кеф, докато си чакате Ферарито. Само че в реалността нещата са малко по-различни. Ето така. Обикновено започвате с една доста объркана и безмислена идея, с много пропуски в нея. Това с дизайн документа го пропускате, защото е глупаво и ненужно. Правите един скеджъл, който е тотално нереален и абсолютно неизпълним. След това, вместо да рисувате пълен комплект концепт арт, просто рисувате няколко хубави мадами. След това арта го правите възможно най-next gen, т.е. трябва да има малки косъмчета в ушите на героите, всичко трябва да е перфектно. Кодът неминуемо се получава невероятна мацаница и голяма каша. Тествате играта някакси. Това никога няма време за това нещо. QA, знаете, това е излишно. Аз не знам, защо има QA. След това, накрая, когато сте готови, пъблишера прибира абсолютно всичко и вие оставате, наливате се с бира, псувате, няма Ферари. Това са нещата. Така, да започнем с идеята. По принцип, когато седнете да мислите и си говорите с колегите, сега какво ще правим, момчета, изведнъж се оказва, че всичко вече е направено. Каквото и да се сетите, някакси винаги го има, малко или много. Тук е много важно да не се насилвате, да не се опитвате да пресирате себе си. Истината е, че креативността не е волеви процес. Вие не може да седнете и да кажете, окей, аз имам един час, за един час ще измисля каквото там трябва да се измисли. Нещата не работят по този начин. Мозъка на човека е доста сложна машина. Тя всъщност не може да произведе нещо абсолютно уникално.
Това, което мозъка на човека прави, е комбинира стари неща, добре известни неща и така нататък. Вие може да помогнете на мозъка си, като го нахраните с повече информация. Като знаете повече неща, вашата глава ще може да измисля повече комбинации. Комбинациите могат да бъдат уникални. Техните съставки, за жалост, не. Ако не ми вярвате, опитайте да измислите нов цвят. Или нова фигура. Примерно има квадрати, триъгълници, кръгчета. И мислете нова фигура. Така, другото, което е, опитвайте се първоначалната ви идея да е максимално простичка, а да не трупате фичери и разни интересни неща. Примерно, правите игра за пирати. Може би най-добрата отправна точка е бъди пират. Това е игра, в която можеш да бъдеш пират от толкова. Оттам нататък останалата предмет на допълнителни детайли в самия дизайн, по време на дизайн процеса. Но не се опитвайте, може да бъдеш и пират на Марс, да стреляш с снайпер, да караш танк и кораби, подводници. Няма смисъл от тия неща. Всъщност, как да разберете, че вече сте достигнали до добрата идея, до великата идея? Няма начин да го разберете това нещо. Просто мислете си през цялото време за какво вие искате да играете. Представете си играта, която вие искате да играете. Това е най-доброто мерило за това дали идеята ви става за нещо или не. Хората в тая индустрия не са уникални и не са гении като цяло. Съответно, ако на вас ви харесва нещо, гарантирам, ще се хареса на стотици хиляди други хора по света. Значи, ако попаднете на идея, ако си представите игра, която вие бихте искали страшно много да играете, това е вашата велика идея. После има един такъв проблем. Трябва да разкажете на други хора или пък може би се опитвате да докажете защо вашата идея е добра. Откажете се, няма да можете. Това не работи по този начин. Не се опитвайте да доказвате идеите, защото нещата са субективни, въпрос на вкус, както се казва. Вместо това опитвайте се да вдъхновявате другите хора. Когато говорите за идеята си, не я доказвайте, вдъхновявайте хората. Това е много ценно нещо. Разбира се, идеята ви няма да е супер велика и ще има дупки в нея, нормално е. Това да не ви притеснява. След това би трябвало да седнете и да напишете уния стотици страници дизайн документ, където да опишете абсолютно всичко. Шансовете са, че няма да имате време, няма да имате пари, няма да ви се занимава и така нататък. Но все пак, ако го направите, аз ви гарантирам, че този документ ще остарее буквално след 1 месец или след 2 месеца. Понеже идеята ви първоначалната не е чак толкова добра, наистина, съответно вие ще трябва да итерирате, ще трябва да работите, да се връщате назад, да променяте идеята, да я правите по-добра. И ако в този момент трябва и стотици страници да ги преправяте, ще се удавите в един момент. Разбира се, виждал съм през времето пъблишери, които се радват много на дебели дизайн документи. В някои случаи това може да ви спечели сделка с пъблишер или инвеститор, банка, банка не ама, както и да е. Има и такива. В този случай си давайте сметка защо го пишете това нещо. Пишете го за да уинете дил, да спечелите сделка, а не за да го дадете на програмистите и да кажете, ето, това е играта, дайте сега да я напишем и готово, ще стане супер. Не е възможно да напишете, да проектирате една игра, тя да се имплементира 2 години и след това да бъде абсолютно окей. Това никога не се случва. Освен това, колкото и да изпишете, ще ви се налага да говорите постоянно с колеги, всеки ден. Ще трябва да обяснявате, да говорите, да обсъждате, нови идеи ще се появят. Не фиксирайте нещата, не ги циментирайте, дръжте ги гъвкави. Всъщност, правилното нещо е вместо огромна камара или купче на хартия да направите правилното количество малки, кратки PowerPoint презентации, които са съдържат повече картини и повече визуална информация. Всъщност, никога не си разказвайте, не си описвайте идеята и дизайна, показвайте я. Всеки път, когато може, вместо да я опишете и да я разкажете, покажете я визуално. Това върши много повече работа. Да си говорим за скеджула, как стоят нещата.
Няма начин с някаква наука или математика да изчислите, че точно след 2 години, 3 месеца и 2 дена вашата игра ще бъде готова. Това е невъзможно. Нещо повече, много зависи чии пари харчите, докато правите играта. Ако това са пари на пъблишър, вие ще искате повече време. Съвсем естествено. По този начин ще имате повече време да направите по-добре играта. Ако харчите собствени пари, ще почвате някакси да си мечтаете всичко да приключи след месец, 2, 3, 4 по възможност. И това е абсолютно естествено. Всъщност, не се опитвайте да изчислявате колко време ще отнеме това или онова. Напротив, сложете си срокове и кажете така: окей, аз искам това нещо да е готово след 6 месеца. След това подчинете всичко останало на въпросния срок, който сте си избрали или който са ви избрали по една или друга причина, особено ако работите с външни инвеститори и издатели, това много често се случва. И какво се случва, ако някакъв срок наближава и нещото, по което работите, не е достатъчно добро? Имате 3 варианта, аз съм написал само 2. Първият вариант е да мръднете срока, да кажете: окей, няма да стане на 20 януари, ще стане на 20 февруари. Втория е да се съберете с колеги и да кажете: окей, момчета, имаме проблем, дайте да видим как да го решим. Какво да направим, за да подобрим играта и все пак нещата да приключат в срок. Винаги предпочитайте второто нещо, но ако се наложи, не се притеснявайте да направите първото. Защото ето това е нещо много съществено. Никой на този свят няма да му пука, ако сте си свършили работата на време, само че тя е била кофти. Ако точно на време, перфектно, направите една супер тъпа игра, никой на света няма да му пука от тази работа. Така че борете се да стават нещата по-добре. Опитвайте се да ги правите на време, но ако това е невъзможно, защото, нали, помните, скеджула ви е доста измукан от пръстите, съответно, адаптирайте се. Когато говорим за концепт арт, разбира се, в началото на проекта няма нужда да се всяка малка кутийка или всяко дръвче и всяко храстче да си получи съответно някъде един жипек концепт арт. Много по-важно е в началото да бъде установено настроението в играта, да бъде показано как тя ще изглежда и тези картинки да бъдат използвани, за да вдъхноват целия екип, за да го запалят. Работете в тази посока. Опитайте сами себе си да мотивирате по някакъв начин. Т.е. по този начин. И по този начин, най-точно казвам. По принцип, когато става въпрос за арт, преди мен говориха хора, които са много-много напред. Тук има много-много талантливи хора. Само че според мен всички художници са от Марс. Всички художници са много особени хора. Те обичат това, което правят, т.е. арта, върху който работят. И те по някой път се отпускат в едни такива, как да ги нарека, особени състояния на духа, когато този герой или тази текстура или този камък му е най-важното нещо в живота. Значи, този камък е, вие представяте ли си за какво говоря? Това му е най-добрият приятел в този момент. Трябва от време на време всеки художник лекичко да се ощипва сам себе си и си казва: момент, аз игра ли правя или камъни, или храсти, или герой. Да, вярно, че е много важно от креативна гледна точка за един художник да изрази себе си, да покаже на света своята душа, така да го нарека. Но, от друга страна, да не стигаме до крайности. Ако искате, вярвайте, виждал съм крака на мравки направени в стратегия в реално време. Може би е било някакъв особен вид тролване, нямам представа, но тук минахме на някакъв друг слайд, май, да? Окей. Това, което екипа има нужда и това, което художниците наистина биха могли да правят много добре, е преди да фанат едно нещо и да го изпипат до последния пиксел, по-добре е да нахвърлят неща, да направят прототипи, плейсхолдери, да дадат на екипа да продължава да работи, да могат програмистите да си вършат работата и така нататък, за да може колкото
колкото е възможно по-рано да се види какво тази игра точно ще представлява, по-рано да се усетят пропорциите на света, скоростите на героите, мащабите на нещата и така нататък. Знаете какво е Greybox, Placeholder. Първите дни и месеци художниците би трябвало да работят само върху това. Placeholder, mood paintings и да. Когато става въпрос за софтуер, моля ви не си пишете engine, ако имате възможност да не го правите. Ако вече имате някаква технология, чудесно, много добре. Но ако тепърва започвате, ако сега влизате в цялата работа, ако обмисляте дали да не седна да си напише engine, ще го направя добре, не дейте. Освен ако не мислите в дългосрочен план да се занимавате с гейм технологии вместо с игри, защото тия две неща понякога си пречат. Има прекрасни технологии, включително и фри, безплатни, които може да използвате за бърз старт и това ще ви спести огромни мъки по-нататък. Другото, което е, програмистите имат едно такова състояние, когато видят някаква библиотека или нещо, което не са написали те почват да нервничат, да се притесняват, почват да го хулят като цяло и казват, това е много кофти, това ние ще го направим много по-добре. Вероятно е така. Те със сигурност биха могли да го направят по-добре, само че винаги си задавайте въпроса, аз това ли искам да правя? Аз искам да правя тази библиотека по-добре или искам да правя играта? Всеки път, когато може да използвате нещо, което да ви даде quick start, правете го, използвайте го и не мислете дали вие ще се справите по-добре или не. Ако целият проект стигне до едно такова ниво, когато вече може да се види и може да се докаже, че идеята работи, тогава, ако има време, разбира се, а то време няма да има, но ако има време, може да пренаписвате разни чужди технологии и да ги правите по-добре. Когато екипа от дизайнери или пък както и да е, някой отиде при програмистите и каже, окей, време е да напишеме и да направиме ето този фичър. Ако имате възможност, аз не знам колко програмисти има тук всъщност, но ако имате възможност, винаги проектирайте системи, които са data-driven системи и позволете на дизайнерите да направят играта самички, без пряката помощ на програмистите. Тоест, правете системи, а не фичери. Между другото, има ли тук програмисти да си дигнат ръката? Имало, то пълно. Супер. Не знам дали разбира ли се за какво се опитвам да кажа в цялата тази история? Добре. Странно. Окей. Никога не казвайте на художниците, че нещо не е добре, защото те полудяват в този момент, почват да чупат, да викат. Но вместо това, преследвайте ги, искайте от тях не чакайте да дойдат с ултра супер HD арта, просто ги преследвайте да ви дадат по-ранни плейсхолдери, за да може да продължавате да работите, докато стане финалното нещо. Между другото, искам да се върна малко на арта, защото един ред, който считам, че е много важен, го пропуснах. За всички художници, моля ви, не търсете одобрението на другите хора. Търсете наистина обратна връзка и мнение, а не одобрение. Ще ви дам пример. Представете си и рисувате нещо. Минава някой покрай вас и казва, дай скиям, много е яко. Ти обаче скриваш, фърляш се върху монитора, фърляш едно-две яките отгоре и кажеш, не е готово. Не бива да правите това нещо. По-скоро покажете, слушайте какво хората казват и не се притеснявайте от това, че може би този програмист няма да го хареса, защото то не е готово, я да не му го показвам. Не търсете одобрението. Не работете един месец и накрая да кажете, ето, готово, супер е. Защото, не е професионално. Така, за тестването на играта, много е важно екипа, който работи по нещо, да е тества. Само, че това като цяло не се случва. Според 70% от екипа, играта, по която работите, е тъпа и не е интересна. Това е абсолютно нормално. Хората са различни, имат различни вкусове.
по някой път хората просто са твърде заети, за да играят непрекъснато, а пък не дай си Боже, ако правите онова мечтано RPG, то е много сложно, защото, нали разбирате, колко пъти може, вие всички пъзели ги знаете, знаете колко бил принцесата, колко пъти може да го преигравате. Не е така добре. Аз бих ви посъветвал да отделите, да намерите начин да се здобиете с дори и малък QA тим, ако случайно нямате вече. QA тима е нещо, което може страшно много да ви помогне да си постигнете въпросните дедлайни, може да ви наистина да ви бута като локомотив, особено в втората половина или в крайната фаза на играта. Разбира се, трябва да им дадете шанс да го направят. Тоест не трябва да ги занимавате с глупости междувременно. Ти си QA, ти без това нищо не правиш, и аз слез да вземи 2 банички. Не, добре, не става така. Обаче, това е много важно. Ако дизайнерите или хората, които отговарят и проектират, всъщност хората, които отговарят играта да е забавна, ако те не играят тази игра, имате голям проблем. Много голям. Пъблишър, инвеститор, angel инвестор, банка, нали, все някой финансира вашия проект. Това е истината. Въпросът е там, че ако вие сами си финансирате проекта, вие сте инвеститора. Вие би трябвало да се държите по подобаващ начин, да не прахосвате време, средства и така нататък и да се опитвате да разберете злия пъблишър, какво точно прави. Пъблишерите, те не правят игри. Те правят пари. Това е доста по-различно нещо. Те се страхуват. Тук специално говоря за, ако има по-млади хора, които тепърва започват или биха искали да започнат в тази индустрия. Пъблишерите ужасно много се страхуват от млади, прохождащи девелопери, от девелопери в третия свят, от девелопери в България, от девелопери в Източна Европа. Наистина ги е страх, защото си казват, добре, аз ще инвестирам тук ужасно много пари, ама надали ще ги видя повече, защото тия хора, като ги гледам, нали, разбирате, притесняват се. Когато говорите с тия хора, разберете, те не са зли. Те просто искат да са сигурни, че не рискуват прекалено много. Вашата работа е да им обясните, да им покажете как те ще си върнат парите. Да ги успокоите спокойно, няма страшно. Ето това е играта и така нататък, и така нататък. И нещо друго, когато нещата опрат до това да имате евентуално някаква сделка, да подписвате с пъблишери, инвеститори, с каквото и да е, имайте предвид, че е по-добре да не подписвате, да стоите без сделка, нищо да не подписвате, отколкото да подпишете нещо супер гадно. Просто виждал съм такива неща по време на моята кариера. По-добре, правил съм и грешки, по-добре не подписвайте. И не забравяйте, че вие като девелопър трябва да работите за печалба в крайна сметка, защото това е това, което ще ви позволи по-нататък да направите голямата игра. Защото първата стана ясно, че няма да е особено добре. Евентуално. Така. Накрая, когато цялото нещо приключи, най-вероятно вие ще бъдете уморени, ще сте крънчили много. Втората половина на проекта ще има много разправи, спорове и така нататък. И въобще няма да ви се занимава да си играете играта. Но няма да сте в настроение. Не дай си Боже, някой журналист да напише някъде, че вашата игра има 60% скор. 6 от 10. То ужас. Ма спокойно бе хора. Не е страшно. Не е никакъв проблем това. Всъщност. Защото вижте накрая, значи първо сте завършили. Това само по себе си е супер. Но вижте какво имате накрая. Имате супер екип, който работи. Наистина работи. Станало е, готово е. Някакъв там в GameSpot го е гледал и даже е писал ревю. И супер. После имате малко объркан library от код, но все пак имате някакъв quick start, имате собствено нещо, технология. Ваша си технология, никой не може да ви я вземе, ама никой. И имате още много идеи. Така че, горе главата. Това е. Благодаря.